Ето на това място държавата не е закриляла гората. Не се е грижила за гората. Тук държавата се е грижила за горската мафия. 6500 метра кубически дървесина е открадната от тук. Почти 8 км незаконни горски пътища. 8 км тук е изровена земята. Тук е изсечена гората. Снагата на планината е обезобразена по най-грозен начин. И това престъпление е продължавало години наред. 21, 2, 3 година. Това е продължавало под галевния поглед на тогавашния шеф на Държавното горско стопанство и шефа на контрола на Държавното горско стопанство и не само те. Когато през 22 година подават сигнал към прокуратурата, прокурора, на който е подаден сигнал, просто приключва всичко, без да вземе никакво отношение. И това е всъщност зеления сигнал, зеления светофар на бандитите, изсекли гората тук, че могат да правят каквото си искат и да безчинстват колкото си искат. Какви са точно схемите? Много просто. Правят тук обекти, така наречените временни складове или постоянни обекти, където да се отчита дървесината. Там трябва да има видеонаблюдение, а самите камиони трябва да имат GPS. Обаче какво се получава? Ето, тук имаме големия доклад. Ето го доклада. В големия доклад какво четем? Четем едни ужасяващи неща. Неправомерно транспортирана дървесина. Горски обекти, които са превърнати в пералня. В пералня са превърнати за незаконна дървесина. Влиза и излиза в следващия. Влиза и излиза в следващия. Влиза и излиза в следващия. Ето тук инспекторите установяват в единия от обектите откриват минус 780 кубически метра дървесина. Т.е. издадени са превозни билети за повече дървесина, напускаща обекта, отколкото е влязла в обекта. Отделно от това, 250 кубически метра, точно ето тук, 250 кубически метра просто са изчезнали и те изчезват и от превозните билети и ги припират по начина, по който тук що ви казах. Камерите. По закон трябва да има камери. И е много интересно как тръгва да влиза камиона с дървесина в обекта и камерата гасне. След 5, 10 или 20 минути камиона излиза и камерата изведнъж заработва. Но не само камерата е проблема, скъпи приятели. Проблема е и тези държавни чиновници, които вместо да отстояват интереса на България, явно са си прибирали в джобовете. Искам да ви кажа, членовете на наказателния кодекс за ето това безчинство тук. Член 235, който без редовно писмено позволително, извън оказаните места, срокове, количество и дървета сече, събира и добива, се наказва с лишаване от свобода, демек затвор, бай ставри, до 6 години и глоба до 20 000 лева. Това е за бандитите, които са унищожавали тук гората. И не само тук, ще ви покажа още много места по електронните карти. Тук има, както казах, и виновни длъжностни лица. Длъжностно лице, което не положи достатъчно грижи за повереното му имущество, глоба до 5000 лева или затвор до 6 години. Който въпреки задълженията си не е упражнил достатъчно контрол върху работата на лица, за които му е възложено да отговаря. Лишаване от свобода до 6 години, бай ставри и глоба до 5000 лева. И когато през ноември 22 година този прокурор от Перник, който отказва да разследва сигналите и дава зелена светлина да бъдат откраднати 6500 кубически метра дървесина, този човек осъществил ли е необходимия контрол по служба или не? Какво следва от тук нататък? Преди да ви кажа, ще прочета едно параграфче от заключенията на екипа, който работи по тази тема. Екипа, с който няма да позволим безчинствата. След проверките през април 23 година, през май
вече в резултат на това, че няма на къде да ходят, са освободени директора на ДГС-то, инженер еди кой си, и началника на контрола еди кой си. Впоследствие новоназначение през юли 23 година нов пък директор на предприятието ги връща отново. Същите тези двама. И те си седяха тук, докато миналата седмица не ми беше представен този доклад и ги уволних отново. Този доклад ми беше предоставен от колеги, срещу които се изсипаха брутални медийни клевети и атаки. Социалните медии, парламентарна трибуна, национални медии, в жълтокафеви медии. Тези хора работят, показват нещата. Влезте във всяка моя публикация в социалните мрежи. Ще видите как отдолу има десетки, не а стотици публикации, коментари, трол коментари, които са се качили на гърба на нещастието на едни хора и се опитват да обърнат цялото нещо срещу мен. Министъра, който до ден днешен се опитва да помага. Защо е цялото това нещо? Това са политически поръчки на две отиващи си партийни парламентарни формации, които обаче са платени от една трета формация. Трета формация, на която им затворихме ужасяващо мизерните предприятия в Монтанско, в Ловешко, в Врачанско, в Габровско. Източника на парите, с които се купуват гласовете. Не да позволяваме да се рискува живота на нашите деца, здравето на нашите родители, с едни черни пари, едни мръсни пари, отново крадени от държавата. И после тези пари да отиват за купуване на гласовете, Кандев да ги залави при брокерите и при дилърите. Това са причините за атаките. И когато видите, че една партия или друга партия ме атакуват, да си знаете. Тези хора с мен нямат нищо общо. Те изпълняват политическа поръчка по очерняне на името на институцията, на агенциите, на екипа ми и моето собствено име. Няма да се откажем. Този скандал няма да бъде потулен. Ние ще продължаваме да мотивираме прокуратурата да си върши работата. Ще задаваме въпроси. Какво става с лицата, които в този доклад са установени като извършители или са установени като длъжностни лица, които носят вина? Няма да се откажем. Без значение какви са атаките срещу нас. Това, което ни топли, това, което ни вдъхновява, е вашата подкрепа, за което ви благодаря от дъното на душата си.